Двама с теб миме, да бараме твоето виме. Двама с теб миме, да пипаме твоето виме. Двама с теб миме, да. Понякога ми е доста самотно, защото интелекта им е на животно. Ама някакво баята по животно, дето си яде войната и е гордо с това. И гледа порно с деца и не може да познае в него своята дъщеря. И си приказва с другите животни за новите си дрехи и за старите си пломби. О, видя ли новата реклама? Ще се бодисаме в бежево тавана. Обаче не защото много го харесваме, ми просто е така, защото интересно е. Тази дума е така преексплоатирана, че тълпата е шокирана. И ако Сократ сега стане от гроба, ще хване пищове, ще се гръмне наново. И то право между веждите. Моля ви, деца, не поглеждайте. Няма смисъл допълнително да се обвеждате. За сега ви е достатъчен и Disney Channel, дето някакъв пубер с глисти хванал и залюбил друг пубер с глисти. Обаче на 7-та минута го разлюбил и вижте, интрига с привкус на пишки. И това го запад деца и смятат, че на запад е просто така. А тия на запад поглъщат пара, а тия на изток попиват лъжа. Ако човека е цар на природата и пръв между всички животни неоспорено, то значи и тая природа не е ама нищо особено. Развивам те тук философски теории, ти искаше бумци-бумци. Напълно наясно съм, че те изгубих, слушателю, и то по всички презумпции. Но влакът ми има си пътници, братко, така или иначе, щото в куплета си те отекчавам. Обаче поне пък нали има припевче. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens. Опитах да му кажа нещо сериозно, тъй да го науча на малко ценност. Ама той толкова богат, че с годините започна да страда от хронична бедност. И как да му обясня, че не най-важното е в листата на чичко тревичко. С 1000 статии в интернет ще ме обори, това да ти кажа честно няма да е всичко. Да говорят за лечебните способности могат, но да поемат отговорности не. Срещу мене се пенят, злобят като схара кайма, къде ще става кюфте. Прегорели от едната страна, а от другата сурови, няма кой да ги обърне и спече. Че за ядене да стават готови, да те приличам на готвач, ще ти кажа не. Докато ме гледат с разширени зеници, имам чувството, че си говоря с гасеници. За това ли изпразниха бащите ви семеници, да се родите вие на тъпотата племеници. Нещо верига да се е прекъснал явно на вашето жизнено важно ДНК. Щом ти говоря простовато, ти се чешеш като маймуна с празен поглед на изходна тръба. До няколко години ще пуснат клечки с зъби с написано за тях опътване. Дъглас Адамс го е казал това преди години, а за тебе той лаф е ново изтръпване. А иронията в ситуацията е, че писателят е би казал адски прав. И почти всички хора по земята се превърнаха в хорещи шматки без нрав. Викат ми някакви хора, на езици говорят ми, не ги разбирам, ама спорят ми. Не ви асимилирам бе хора, тъй както вие не ме, тъй че какво говорим си? Да ръкомахам вашия език, ме заболяха ръцете преди бая много време. То жестомимичен език, ако ставаше нямаше да се най-примитивното племе. И има тук таме някои хора закачат езикът ни, който не е никак сложен. И дано ставате все повече, че ме е срам да се чувствам така доста изложен. Защото ако бях маймуна, щях да знам, бананът е вкусна храна за ядене. Ама уж хора се зовем, а сме попаднали в населената най-тъпото предаване. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens. А малка част от повечето мислят си, че вече мене параноята ме гони, поради това, че напоследък се говоря само с микрофони. Сори, гафони, разпарам толколони. Къртим, късаме не кърпим, тъпотите не търпим, за тъпанарите не търпим. Съм гръмто да мълни, ушите ви да пълним, чумким до белким, звук за талосъм. Живея живота си заедно с другите, някой ме хейтват, а другите не че ми пречат, на път съм за другаде. Уж го вървят, но не знаят къде. Накраден бустан не му трябват падари, в нашето стадо са само овшари. Още от марки сънуваме долари, еврото купи компютрите в хола. Ни трябва ли всички да вярваме в Бога ти? Лъжем се масово и се правим на дрогнати хитове. Бентли, твоята идея за смисъл е тъпа. Тук сме на области, нямаме щаци. Те са където работи баща си. Ми е чини, за да може да ти прати пари за семестър на теб и сестра ти. Тя няма нужда, излиза с нападатели и се възбужда от преподаватели, от обожатели. Няма приятели, грозна е история, драги слушатели. Моралът поколението приключи с лексиконите.
лидери, идоли заместиха иконите. Ученици гледат ученички по пилоните, престъпници трупат звезди по пагоните. Кои са виновните, дали са пак масоните? Истина тровите, на друг лъжете гоните. Битът ни мирише на зелето в бидоните. Спрете да обръщате класици по гробовете. Душевно ми иде да ревна по-детски, но още си плувам по-горд от Радецки. Без да клюкера съм за тях по-съседски. Познават ме повече отколкото себе си. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens. От човека няма по-прост азган, и от век на век той става по-просто прям. Няма по-тъп вид от тос Homo sapiens. Аз изпитвам срам, че съм Homo sapiens.